Здравейте, драги зрители! Сега ще ви покажа как да си направите сървър. Само ще трябва да вляза в Google ми. Че Google доста ми се апдейтва наскоро. Нетът ми е доста слаб. Наистина е слаби, чак една секунда. Ето така да... Много се поизложих сега. Ето. Ето. Добре, сега пишете StarNet. Ето го. Free Minecraft Server StarNet Hosting. Влизате в него. Регистрирате се. После се логвате. Така. Тук си пишете името, тук парола и тук така. Регистрирате после. И там ви излиза едно и там логин on. И сега спел и готово. Аз тук малко да го махна. Сега ще се логна. Page loading. В кой го интересува? После там ви излиза и като миналия епизод да не стане и при вас. И това беше.